All right.
Петров, не е води в нищото е. Настъпя сега като тестолинекта за добринище се. Само в една посока. Тъй живе. Лескай топката зад габера. Айде фалека ми лия, бе.
Хала! Диве, Ники, не са чудиве, Никин Цек, Кунгулов! Кад видим по-голями с Панфесте! Ти си направил лекция в Болвара.
Ай по-сериозно, бе! Тежо, подай, тежо! Ставай, ставай! Ставай! Браво, браво! Още да тисни! Братка, браво! На ръката си падна ме. Но той е лейко пред. Да, нали тогава говорихме, да ме забравих. Така по-хава викам, че падате. Това взема и аз на така стоят. Колко пари са, че? Това може да няма или ги има? А, трябва да има. Това се води? Тринога или статив. Тринога и какво? Или статив. Николай!
Не към тъча, към централна води. Сам си, имаш план. Илия! Само следваме на туче. Релалка бе, калата май не бе. Тя тръгне към него. Телепо, търсела кола. Кола търсела. За къде тази кола бе? Е, явно бе доктор. Какво стана и стървахме тук? Дат! Иди на лилето на стената, може да те не скараш. А там? Лилия път има земя да я извади. По-късно долу линията. Е! Лилия бе! Лилия! А там да ми начин да скара. Ти с тези плюнки ми ги плюе! Финишите са мълчите! Кука! Коко, стига е ръка тази стопка! Коко! Оставахме ми стопки от вас! Валя, иди си позиция! Валя! Ай, стига, бе!
Thank you.